И така започва третата третина. Шайбата е в отбора на Израел. Остават 6 секунди от наказанието на българския отбор. Шайбата отново е близко до Мирослав Василев. Той овладя в противниковата зона. Бе блокиран. Българският отбор играе в пълен състав. Диков с шайбата. Подхваща атака. Търси Дилков. Борба във ъгъла. Малко приеми от борбата. Дилков. Мирослав Василев. Пресечен пас. И атака за отбора на Израел. Просто се освободиха от шайбата да извършат смяната. Само Мирослав Василев в предни позиции. И това е айсинг. Втората петиция на леда за отбора на България. Шут на Иво Георгиев по край вратата. Блокиран шут. Абди се бори за шайбата, не успява и атака към нашата врата. Това отново е умишлено. Диков успя да спечели булата, за съжаление шайбата напусна зоната на Израел. Добра намеса на Дилков. Диков с шайбата излиза в централна зона. По-малкия брат Константин се намеси. Отново той. Дилков с шайбата. Добър шут, но във вратаря на Израел. И атака към нашата врата. Разбъркване и в крайна сметка шайбата е... Шайба в централната зона. Нищо опасно за нашия отбор. Дълъг пас. Нямаше с кого да взаимодейства нашия състезател. Мартин Наков отигра тази шайба. Иво Георгиев с шайбата. Той по принцип играе защитник, но сега беше в нападение. Отново наказания състезател. Получаваме шанс на преимущество. 5 на 4. Първата петица отново е на леда. Мирослав Василев, Младенов, Василев, Дилков, Младенов, размяна на пасове.
изчакват нашите, търсят ситуация, в която да има реална опасност пред вратата. Шут на Василев, който е спасен от врата. Борба във ъгъла. Участник от нашия отбор е Миро Василев. Дилков с шайбата, спокойно владее. Диков. Дилков. Опита се за късмет, шайбата остана в зоната. Диков. Дилков с one timer и великолепен гол. Публиката се окуражи, подкрепя нашия отбор. Дано това да доведе до допълнителна мобилизация в нашите редици и да успеем да спечелим този матч. На леда е втората петица за България. Великолепно взаимодействие между Диков и Дилков доведе до този изравнителен гол. Трябва ни поне още един, за да бъдат резултата да бъде в наша полза. Блокиран шут. Гацев е с шайбата. Георгиев. Не успяха нашите да изкарат шайбата от зоната. Диков с шайбата. Уверено. Дилков. Мирослав Василев в предни позиции се бори. Шайбата е в Дилков. Атака за отбора на Израел. Шайбата летеше опасно близко до вратаря Иван Стойнов. Продължава да остава в зоната. Невероятна намеса. Много добро преместване на вратаря и спасяване на сигурен гол. Въпреки трите гола допуснати до сега, вратаря Стойнов има великолепни прояви в матча. Спокойно шайбата излиза в централна зона. Отново Иво Георгиев поема ангажимента да играе в предни позиции. Играе безмислено да се печели време с излишни айсинги. Нещо средно между шут и пас опита Дилков. Диков се бори за шайбата, успя да я отнеме. Брат му досега владее шайбата. Нищо опасно. Диков с шайбата. Дилков. Миро Василев. Хубав шут и добра намеса на израелския вратар. Отново Диков е на булата. Не успя да спечели. И атака за отбора на Израел чрез Томи Игнатович. Блокиран шут. Дилков с шайбата.
Силов прием срещу него. Същевременно Диков овладя шайбата зад вратата на Израел. По-малкият брат Диков, Константин, с шайбата. Отсъден е офсайд. Нашите състезатели протестират, но така или иначе съдията е този, който преценява. Шайбата е в отбора на Израел. Борба близо до синята линия. Иво Георгиев с шайбата. Трябва да внимават нашите при подобни ситуации. Близко до нашата врата. Абди успява да извади шайбата. Атакува противниковия състезател. Намеса на Иван Стойнов. Отново уверен. Миро Василев с шайбата. Два шута един след друг, за жалост и двата по край вратата. Не успяха да спечелят булата нашите. Създателите на Израел в атака. Далечен шут. Намеса на Иван Стойнов. Дилков с шайбата. Влиза в зоната. Държи. Миро Василев с шут. Спасяване на израелския вратар. Шайбата остава в зоната. Миро Василев с нея. Продължава той. Опит за шут. Шайбата му се изплъзна. И отбора на Израел. Спасяване на Иван Стойнов. Була пред нашата врата. Втората петица на леда за България. Тарик Абди с шайбата. Предпочете да подхвърли шайбата във ъгъла. Отбора на Израел в атака. Блокиран шут. Отново Абди с шайбата. Опита пас. Смяна в движение за нашия отбор. Отново първата петица. Василев с шайбата. Продължителен рейд. Блокиран шут. Не успя да стигне. Резултат 3-3. Дилков с шут. Високо над вратата. Отново той овладява шайбата. Играе зад вратата. За тези, които са по-запознати с играта хокей на лед. Диков с шут. Блокиран. Дилков. Атака за отбора на Израел. Шут. Намеса на Иван Стойнов. Отлично.
За жалост получаваме четвърти гол 7 минути и 14 секунди преди края на матча. Имаше самопожертвователна игра на един от защитниците, но и това не помогна. Втората петица за България на леда. Ситуация за шут. Вратата не е отместена вратата, но була пред нашата врата. Частична смяна в нашия отбор. Борба въгъла. Шайбата напусна нашата зона. Отново по посока на вратата изпратиха израелски състезатели шайбата, но съдиите ги пожалиха за умишлена засада. Сега състезателите на Израел вече не бързат. Просто на леда. Диков. Младенов с шайбата. Дилков не успя да овладее намеса на Стойнов. Диков изчаква. Миро Василев поема шайбата. Продължителен рейд стига до вратата. Младенов с шут. За жалост далече от вратата. Диков. Неразбирателство. Диков с шайбата. Дилков. Шут блокиран от защитник на Израел. Миро Василев. Дилков. Диков. Миро Василев зад вратата. И сега ще има наказание. Със сигурност това, което предстои, Киев се е включил в зоната на нападателите. Овладяваме шайбата. Дилков с шайбата. Мирослав Василев. Дилков. Шут. Вратар на Израел се намесва. Не успяха нашите да спечелят булата, но пък и израелци не можаха да я извадят, така че отново сме в шут на Дилков, блокиран и отклонена шайба към ъгъла. Атака срещу Мирослав Василев и шайбата излиза извън зоната. Младенов подаде на Мирослав Василев. Набира скорост. Дилков с шайбата. Спокойно задържа Миро Василев. Младенов. Шут.
вратаря на Израел спасява. Треньорите очевидно са решили да подсилят малко състава. Младенов, Дилков. Младенов отново. Не съвсем ориентиран пас. Шут на Младенов. Шайбата лети по посока на вратата. Спася. Резултата продължава да бъде 4 на 3 за Израел. Овладява Младенов. Диков. Дилков. Младенов. Шайбата е някъде в краката на играчите. Овладява израелски състезател и я изважда от зоната. 24 секунди до края на матча. До края на наказанието. Извинявам се. 3 минути до края на матча. Младенов с шайбата. Отново Младенов. Шут по край вратата. Василев с шайбата. Младенов. Дилков. Шайбата лети високо. Василев я овладява. Диков. Василев с хубав шут. Намества се вратаря на Израел. Диков с шайбата. Не успява Василев да отклони шайбата близко до вратата на Израел. И шайбата излиза от тяхната зона. Сега атака за отбора на Израел. Последни 2 минути до края на матча. Василев с шайбата получи може би контузия, продължава да лежи на терена. Съдята на този матч Миро Василев. Последна минута 45 до края на матча. Шайбата е в нашите. Младенов, опит за изнасяне. Пак той, Георгиев, Младенов отново. Неразбирателство между нашите състезатели. Шайбата е овладена от отбора на Израел. Простичко. Диков овладява шайбата. Тя се намира близо до вратаря. Пореден опит за айсинг, но нашия вратар напусна вратарското поле и айсинг не беше отсъден. Неразбирателство между нашите играчи. Младенов с шайбата. ...50 секунди до края на матч. Поредният умишлен офсайд от отбора на Израел. Изглежда това е някакво треньорско указание или не знам... И да се стигне до шут към вратата на Израел. Василев с шайбата. Дилков. Младенов. Неуспешен шут. Дилков в борба за шайбата. 30 секунди до края. Вече нищо сериозно не се е случило. На леда е Дилков. 4 за състава на Израел. Борба във ъгъла, секундите се източват. Не попада шайбата във вратата, 13 секунди. Диков, брат му, шайбата
по посока на вратата. Една секунда край. За съжаление, този матч завършва в полза на Израел. 4-3. Въпреки всичките усилия, сърцата игра на целия отбор. Поздравление за момчетата. От мен Иво Николов. Приятна вечер. Ще се видим и чуем в четвъртък с следващия матч на отбора на България срещу отбора на Китай.